Няма рози! Научите! Още малко оцет! Не! Виж колко сложих, ма курва долна, ето, виж ма! Изрод! Какво не ме обижа, ма? Това е задната, бе, човек! Не ги харесва ето, така виж да се ма, не ми говори. вика, не ме обижа, ма, ще направя луда! Не ми пука изобщо! Гледай какво наказание ми дава! Чукати! Имам 1 милион цъкания, знаеш ли? 1 милион и 100 имам аз! Къде? Къде тук е, да видиш? Хайде, ма! Айде ни да цъкаме до единство, нема да цъка повече. Айде, махай се тук. Слагай сол да видиме. Матка, айде прехи по сега. Тя иска, виж колко е такава! На мен ми дава тук да горя, да препадам, да умирам и после ми вика, що ме обиждаш? Ма какво няма да те обижам, ма? Моквайма! Спи да искам да ми кажеш. Моквайма. Хора, много... Ще търкаш на цялото лице, не само на миризливите ти очи. Давай, почвай. Къде е паста за зъби, ма? Колко е зле. Колко е зле това момиче. Да, добре. Почваме. Концерта за... Умри! С Богом! Аз без тебе мога! Много не ма виж чак докъде ми стигнаха сълзите, Джука! Чак до пупа ми стигнаха сълзите отпред!